У нас мерки срещу източването на НОИ чрез така наречената френска безработица предлагат депутати. Те искат обезщетението за безработица от чужбина да се изчислява както българското, като се вземат предвид доходите за две години назад. Данните за миналата година показват, че около 26% от парите за безработица са изплатени на близо 57 000 души, които са работили в чужбина за кратко, някой дори само няколко дни. А след като се прибрали у нас, получават максималното или близко до него обезщетение за безработица. Подозренията на бизнеса са, че част от тях са замесени в схемата за източване на НОИ, добила популярност като френска безработица. По данни от април, малко над 5000 души са получавали обезщетения за безработица по силата на европейския регламент. Над 2000 от тях са от Благоевградска област. Там схемата за източване на Националния осигурителен институт, по-известна като френска безработица, е най-популярна. Дори се говори, че има фиктивни фирми, които назначават там подобни работници, за да могат след това да се върнат в България и да получават обезщетения близко до максималното. Най-много безработни с обезщетения по европейския регламент са регистрирани около Гоце Делчев. Имаме в момент в Гоце Делчев над 4000 регистрирани безработни, но фирмите, които търсят хора, работници, не може да намерят. Те се сблъскват с едни хора, които казват, аз ще работя за теб, но няма да подпиша договор. Защото ако аз включа трудов договор, ще ми бъде прекъснато изплащането на едни много хубави обезщетения. Българска държава губи само от регион Гоце Делчев, чрез френската и преди испанската и преди английска безработица около 50 милиони годишно. През април средното обезщетение за безработица по европейския регламент е около 1900 лева, а работилите само в България са получавали около 850 лева. По българското законодателство обезщетението се изчислява на база доходите за две години назад. В европейския регламент то зависи само от доходите от последната работа. Този текст от регламента просто трябва да отпадне, защото България има особеност в своето социално осигуряване за обезщетението за безработица. Има срок, от който се изчислява, докато повечето държави дават твърда сума за обезщетение за безработица и този проблем там не съществува. Депутати предлагат обезщетението за безработица и на работилите в Европейския съюз да зависи от дохода за две години назад. За момента не е ясно дали промените противоречат на еврорегламента. И докато някой не установи, че противоречат, аз бих казала, че са много полезни за нашия български контекст. В крайна сметка какво ще се получи при неговото приложение? Еднакъв ред, справедливост. Предложенията за промени на ГЕРБ-СДС вече са внесени в Народното събрание.